Основните предизвикателства не са едно и две, и те се налагат от средата, в която живеем и в която работим. Това е много динамична среда. Това е среда, в която дори ценностите ни се променят като хора, като общество. Начина, по който работим, начина, по който се отнасяме към работата си, към съвместяването между нашата работа и личния ни живот. Така че много е трудно и всъщност предизвикателствата пред нас са да успеем да намерим този баланс между личния, професионалния живот, да намерим точния баланс в постигането на едни наистина достойни условия на труд за хората, които работят в сферата на услугите. Казвам сферата на услугите най-общо, тук имам предвид и търговията, и туризма, и различни услуги, които са насочени към личността, към семейството, към дома, обществени услуги. Голяма част от предизвикателствата, които имаме пред нас, всъщност проистичат от условията, при които работят хората в тези сфери. За тях научаваме както от самите хора, разбира се, но и от статистиката, която ни предоставят институциите. Например, Инспекция по труда ежегодно издава едни такива доклади, в които, за мое огромно съжаление, най-много нарушения на трудовото законодателство се наблюдават именно в нашите сектори. В търговия, ресторантьорство и хотелиерство. И дори ако, да речем в търговията, заплащането е относително добро и хората са доволни от него, в същото време има множество нарушения, които касаят работното време, извънреден труд, здравословни, безопасни условия на труд и така нататък и така нататък. Така че това са предизвикателствата и това са нашите приоритети. Работещите в този сектор, в сектора на услугите, да не са в водещите челни места, когато става въпрос за нарушение на трудовото законодателство и когато става въпрос за това, че правата на тези хора са ощетени. Основното ми послание към хората е да си знаят правата, да си ги търсят и да си ги защитават. Това, което искам да кажа на всички, които работят в сферата на услугите и специално в търговията и в хотелиерството, да знаят, че ние сме техен съюзник, да знаят, че могат да разчитат на нас тогава, когато им е трудно и не само когато им е трудно. Ние сме, за да работим в тяхна помощ, в тяхна подкрепа. Така че нека да вярват в нас.